Според здравните власти, ако противоепидемичните мерки продължат да се спазват, страната ни може да остане още дълго в зелената зона. Препоръките са в разгара на летния сезон маски да се носят и на закрито, за да не влезе България в следващата COVID-зона. Към момента сме 44 заболели на 100 000 души. За да преминем в следващата зона и да излезем от зелената, трябва да минем над 95 заболели на 100 000 души. Почти двойна разликата, така че моето лично мнение е, че няма да влеземе поне в близките 10 дни в следващата зона. Това, че предприемаме известни мерки, е само за това, защото аз мисля, че в случая трябва да действаме превантивно. Много по-важни са мерките взети на време, а според мен сега е точно момента, отколкото тогава, когато отидем в следващата зона. Предвижда се при четвърта вълна на коронавируса страната да разполага с над 7000 легла за неосложнени пациенти и над 500 за интензивно лечение. Здравният план за справяне с нова COVID-вълна се очаква да бъде обсъден утре при президента Румен Радев от представители на Министерството на здравеопазването и вице-премиери, съобщи в парламента служебният премиер Стефан Янев. Служебното правителство пък обсъждало вариант държавата да раздава ваучери на хората, които се ваксинират, за да ги използват за туризъм в България. Мислихме за мотивационно така подпомагане на кампанията, да подготвим мерки, които да кажем предлагат някакъв вид ваучери за тези, които се вакцинират, които да бъдат използвани в българския бизнес, най-общо казвам, в туристическия бранш. Здравните власти обмислят и повишаване на цените на клиничните пътеки, по които се лекуват пациентите от коронавирус. Предстои промените да бъдат обсъдени на заседание на Надзорния съвет на Здравната каса.